Изискан, атрактивен, богат, щедър, забавен, спортен и романтичен. Иберостар Несебър Палас. Това не е идеалният мъж, а трите имена на перфектната почивка. Иберостар Несебър Палас е най-луксозният от трите хотела на Несебър Бич Резорт. Хотелският комплекс се намира на самия бряг на морето, между село Равда и старинния град Несебър, на 30 на минути път с кола от Бургас. Иберостар Несебър Палас е хотел с подчертан изискан стил. По коридорите се разнася приятна музика, а от лоби бара – аромат на бразилско кафе. Комплексът разполага с 236 двойни стаи, 60 фамилни апартамента и 41 студия. Всички помещения са оборудвани с вътрешен сейф, климатична инсталация, кабелна телевизия, мини-бар, телефон с директна линия, интернет, сешоар и балкон с изглед към парка или морето. Просторните басейни и ледените коктейли на полубара са синонимите на спасението в летните горещини. Спа-център Роза ще ви даде фантастични идеи за релакс, гарнирани с аромат на етерични масла и свещи. Медиативната музика и приглушената светлина ще ви накарат да се почувствате като в будуар, а усмихнати хора в тъмни кимона ще ви препоръчат масажи с божествен ефект. Магии, привнесени от Индия, Тибет и Тайланд. Ако слънцето на плажа или забавленията на аниматорите са ви довели до пълно изтощение, паркът на комплекса ще ви зареди със спокойствие и зелена енергия. Децата пък има къде да изразходват енергията си. Тук има пъстър детски пъзъл от анимационен бар, дискотека, детски басейн и величествен детски замък. А за възрастните още десетки алтернативи за запълване на времето. Атрактивна фризура и ефектен маникюр с центъра за красота, организирани турнири по волейбол, тенис, футбол и водни спортове на плажа. Тук има още интернет-клуб и фитнес. Конферентните зали са перфектното място за тези, които могат без проблем да съчетават полезното с приятното. На разположение на гостите още са основен ресторант и ресторант ала карт с топла и студена кухня. Изобилие от рибни деликатеси, колбаси, салати, сирена, плодове, сладкиши и напитки. Иберостар Несебър Палас ще ви поднесе букет от 5 звезди.